Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Сара Озрек и днес играем Майнкрафт 17. Както виждате, съм в небостъргаха и го почнах. Снимах много клипа, без да исках го направих пълен бъг и се наложи да го изтрия. А сега отиваме към мината. Има малък шлем. Не знам точно на къде. Но да. Тъй ще се завади на диамантна кирка. Не, айрон. Айрон е най-добрата. Имал съм диамант. Играл съм с нея на Survivor. И сега е доста добра и да, казвам ви. Защото стигнахме до мината! Мината! Ясно! Яй. Чай, че се оформя. Да! Най-накрая! Стигнахме до мината! Не знам какво. Не знам какво стана. Най-важната работа до тук свърши. Идеално. Защото ако не бяхме намерили мината, ще да е много добре. Тук е. Искам да кажа само бай-бай на този път. Долу и оформи пътя към бабата. Всъщност, може да направя всяка една сграда да е свързана с мината, защото това ще ми е голямо предимство.
поради което ще мога от мината направо да отивам и към това, към хотела, към небостъргаца и към другите сгради, които ще правя. Ако почна да ги свързвам, ще адски добре за мен, защото ако, например, това е онлайн, но аз не съм сега онлайн, например, да кажем, че е онлайн. И така ще им е доста по-трудно да ме хванат, ако ме преследват. Защото все пак аз ще бягам през тунели. Както не знаете, да бягате през тунели е до някъде бавно, но и до някъде хитро, защото под земята няма как да ви видят. Ако могат да летят с крила, например, както вече може в онлайн, в факта по-точно деца, те имат и крила, за които най-сигурно и аз ще си направя. Само че не им знам рецептата. Ще ударя пауза и ще се върнем след секунди, когато ще съм на Survivor. Пак на линия и разбрах се. Няма как да се направя крила. Опитах. Тази сега излезам от мината. Много съм тъп. Може да разберете колко. Тъмно си на нещо. Да видя колко време ми отнема. Старт. Готин старт. Няма 100. До тук ще свързваме този клип. Благодаря, че бяха с мен. Ще се видим другия път.